Здравейте! Включвам се от Цар Борис III, локалното спирка Овчи купел. И ви показвам тротуар, който бизнеса не е изчистил. Но включваме се към по улица Слънце. Тук се намира район Витоша. Ето тротуара как изглежда точно срещу район Витоша. Този тротуар наистина трябва да се изчисти от фирмата, а не от някой друг. Платното е пълен кошмар. Нещо, което и вчера коментирах, че няма да бъде влезено навсякъде и няма да бъде навсякъде изчистено. Ето, върва по улицата, защото тук е малко по-добре. Със здрава, стабилна обувка съм, но това се случва точно, само искам да погледнете срещу кой е. Район Витош. Съня е неописуем. За ето тази висяща пък решетка, казвам, може би от няколко месеца. Реакция няма. Говоря си лично с тях. Не говоря с чистачката. Няма реакция. Така, продължаваме с следа. Защото наистина е безобразно. Пред районната администрация има някакъв опит за почистване, ама е само опит. Ето, погледнете им тротуара, къде са нахвърляли снега и така нататък. Дали те са чистили, дали някой друг. Няма значение. Качеството е, пак е по-приемливо от онази парзалка. Ето. Така че, аз не знам защо някой се отчудва, че не е почистено в някъде другаде. Пред районната администрация, едно малко тротуарче е зачистено. Зачистено леко. Ето, го леда върху капаците, ако не види. Ето, това е тротуара пред районната администрация. Район Витош. Ето, вижте. Ето, така е изчистено. Тук, лекичко ще се прибият хората. Ето, това е платното пред районна администрация Витош. Това е платното. А това е другия тротуар, по който минават десетки ученици и учители, отиващи за второ училище. Ако успеят. Защото това е парзалка директно към по-близкото медицинско заведение тук, Пирогов. Така че това е ситуацията. Иначе добре сложиха колчета, да не се качват колите. Това всичко е чудесно, но не е почистено. Ето. Така е в целия град. За съжаление, недъзите си останаха дори след смяната на управлението на града. Ясно е, че няма как да се справят, но все пак цяла нощ имаха. Уверяват как е чистено в някои райони. Какво да ви кажа? Много не се вижда това. Убеден съм, че около болници е същата ситуация. Пътища към болници. Тук е малко по-добре, най-вероятно от строежа, който е в близост, може да са поразхвърляли. Не вярвам да е чистено специално. Малко по-нормално. Ето тук, частният терен вече. Това е частен терен и той е в лед. Де-факто и ученици, и учители, и въобще хората преминават през ето това. Сега е позапълнено и не се виждат дупките, иначе тук е кратер до кратер. Съвместяваш с паркинг. Така че картината е потресаваща. Това е улица Слънце. Наистина е истинско слънце. Слънце, което още не е изгряло, за да разтопи леда. Още вчера трябваше навсякъде да се разпръскат соли, за да може да не се образува този лед. Ето го. Ето го леда, ето ги дупките. Направо е красота, да ви кажа. Няма да казвам колко хора минават дневно от тук. Ето виждате. Това е точно като лунен пейзаж, ако погледнете. Лунен пейзаж. Дупка до дупка. Ще ви покажа някой пътя, когато няма лед, да видите какво е. Пътя към болницата. Ето, вижте. Тук няма откъде да минете. Това е единствения вариант за преминаване. Така че, гледайте какво чудо е. Най-лоши вариант може и Рома да ни даде. Той също има. Така че,
Ето слънчицето тук е изгряло, така че има надежда да се поразтопи там, където не е изчистено. Тук има бизнеси и те са изчистили тротуара си по един страхотен начин. Наистина виждате как е изчистено. Така че отговорните бизнеси в случая ще ги похваля. Браво, че са си изчистили тротуара. Погледнете. Както и жилищната сграда. Ето, значи можело да се чисти. Това е улица Казбек. Училището естествено. Това е второ училище. Това е абсолютен еталон. Тротуара е изчистен. Браво. Ето това е изчистено. Това е хубаво. Но какъв път води до тук? Ледена парзалка. Така че и бизнесите, ето, нека да покажат, че може да чистят. Бизнесите да изчистят тротуарите, жилищните, живущите също. Изчистете, за да се види общината как си върши работата. Направете го, за да им покажем. Бъдете здрави, хубав петък. Хубав петък на всички. Бъдете внимателни на пътя. Леда не прощава. От Столична община предупредиха, че има фин черен лед, срещу който те нищо не са направили. И не само фин черен, и бял лед си има. Така че бъдете внимателни. Живота няма цена. Усмихвайте се напук на всичко. И не забравяйте, че ще се справим с всичко.